Нямате право да изимате личната карта. Просто казвам, ето сега се качих, аз нито лъжа, имам си карта, аз съм пенсионер, всеки ден ходя за детенците в училище, не мога да видя без карта. Просто смених сакото и е станала в джоба. Върнете личната карта без полицай, нямате право да я взимате. Значи никой не взима картата. Взела сте и личната карта. Мисля, че край на краща трябва да има. Аз не съм го направила умишлено. Просто тръгнах бързината и друго толкова. Ще й върнете ли личната карта или да се обаждаме на полицията? В момента снимам видео, ще ви покажем и по интернет. Ще заплатите за това нещо. Аз ще си заплата за това нещо. Така ли? Не дайте да го правим толкова сложно сега и за вас е трудно. За мен не е трудно. Много се дразня така, като не се спазват законите. Да, защото аз не съм го, нали казвам, Вие колко и давам още 20 лева. Госпожо, вие колко цигани сутрин хващате по линия 310? За циганите не се говори, само за нас се говори. Бихте ли казали колко цигани хващате? Ще идеме в наши и дам още 20 и да не се разправим. Ще взема такси, ще я закарам до нас. Не искам да ме спира тук сега до нас. Аз я търсих, може би и някъде ще излезам, а сега съм се притеснила толкова, защото не мога без карта да вървя. Аз всеки ден ходя за детенци в училище. Правихте ли си сесия? Не, все още я правим. Ето лично. Само полицай може да изиска лична карта, нали така? Така ли? Нищо, ние ще пуснем по интернет. На вас ти е пука. Колко цигани хващате сутрин по линия 310?